Тренировка за корем в домашни условия за всяка част на корема. Лягаме ето така, взимаме тежест или дъмбел, каквато и да е тежест. Застопоряваме е така и започваме коремни преси. 4 по 20. Тук важното е да не мърдаме тежестта с ръцете или с рамото, а да се изправяме само с корема. Без да дърпате ето така да я мърдате, да се засилвате, застопорявате. Издишате горе, пускате. Без да мърдате тежестта. Почивате по 15 секунди между сериите, 1 минута между упражненията. Второто е за странична част, завъртания наляво и надясно. Вдигаме краката, за да има постоянно напрежение, тежестта е в нас. И започваме завъртането в таза наляво и надясно. 4 по 20 отново. Тук страшното е да не мърдаме само ръцете, ето така. Важното е да завъртаме тялото в таза. Издишаме при всяко едно повторение. И накрая ще завършим с долна част, с следното упражнение. Лягаме ето така, краката са във въздуха, сгъваме и повдигаме таза, пускаме без да изпъваме максимално краката или да ги оставяме на земята, така има постоянно напрежение. Дори да стоите само така, ще го усещате. Издишате при всяко едно повторение 4 по 20 и това е тренировката за корем за всяка част. Изпробвайте, пишете в коментарите какво мислите, споделете, така помагате на видеята да стигат до повече хора, които се интересуват. Успех!